камъни и сълзотворен газ на пътя на мигрантите. Здравейте, започват новините. Наркоаферата се разраства, полицията проверява няколко нощни заведения за наркотици. Сурово наказание за курсантът от МВР, пребил мъж след спор на пътя. Отпор срещу бежанците и по море, България се готви да пази морската си граница. Камъни и сълзотворен газ на границата между Гърция и Македония. Мигрантите опитаха да штурмуват границата. И така, нов път на бежанците през Черно море към бреговете на България, предупредиха от гръцкото вътрешно министерство. А държавата ни твърди, че е готова да брани границата и по море. Всичко това на фона на тежките сблъсъци на границата между Гърция и Македония, след като мигранти опитаха да си пробият път със сила към Западна Европа. Подробностите сега от Николай Василковски и Любомир Бояджиев, първо към Ники. Видяхме какво се случва в идомени на гръцко-македонската граница, точно защото там границата е затворена. Мигрантите в някакъв момент биха могли да потърсят някаква алтернатива. За сега приоритет, разбира се, е пътят през Албания и Италия, но, както вече казахме, в някакъв момент може да се потърси алтернатива през Дарданелите, Босфора и съответно към Черно море. Точно по тази причина днес тук беше проведено мащабно военно-гранично учение, в което взеха участие както кораби, така и хеликоптер. Как протече то? Нека да видим. В Егейско море подобни ситуации са всекидневие. Мигрантите дават хиляди евро и с риск за живота поемат към островите. У нас за сега това е само най-лошият сценарий, за който обаче трябва да сме готови. И да покажем, че армията и граничарите могат сами да пазят своята граница. Не е нужно НАТО да идва да ни пази. Това са превантивни мерки, разберете. Но не в постфактум да работим. По море мигрантите биха могли да проникнат български води през Босфора или от турското крайбрежие. Този маршрут не съставлява такъв потенциален риск. Точно такава ситуация беше проиграна днес. Претъпкан с мигранти рибарски кораб е напуснал териториалните води на съседна Турция и се е отправил към Бургас. Засечен е от радарите, но не отговаря на сигналите по радиото. Ето точно зад мен е непознатият рибарски кораб, който е на прага да влезе в български териториални води. Виждаме хеликоптер Пантер, който в момента обследва целия район, за да може да докладва. И към кораба се е отправил и патрулен катер на гранична полиция Бургас. Корабчето е отблъснато, но група мигранти бедстват в лодка наблизо. Тези лодки почти винаги при приближаване на граничен патрулиращ корабен съд биват спукани, така че трябва много бързо да бъдат спасени. В едночасовата операция взе участие фрегатата Дръзки. Първият кораб у нас оборудван по стандартите на НАТО. По думите на премиера, такива плавателни съдове могат да се произвеждат и в България. Събереме ли повече пари? Веднага ще инвестираме. Ние да си произведеме две фрегати по техните модели, които предлагат. След това ще имаме и пазар на такива фрегати. Корабите вече били проектирани, поясни премиерът. Необходимо е обаче бюджетът да осигури 800 милиона лева. И докато сме на тема мигранти, още нещо важно. Тези дни се заговори за гореща точка, за хотспот съвсем близо до българската граница. Става въпрос за района на Гоце Делчев. От вътрешното министерство обаче увериха, след контакт с гръцките си колеги, имат уверението, че това за сега няма да се случи. Информация на Николай Василковски. Благодарим ти. В същото време, вече ви показахме, напрежението на гръцко-македонската граница ескалира. Там в момента има около 10 000 бежанци, част от тях се опитаха да штурмуват оградите и да влязат на македонска територия. Международният ни редактор Любомир Бояджиев с подробностите сега. Любо, какво се случва?
До днешното напрежение се стигна след като гръцките власти се опитаха да извозват с автобуси част от мигрантите край гръцкия град Идомени във вътрешността на страната и да ги настанят в лагери. Хората в беженския лагер край македоно-гръцката граница обаче не искат това да се случи и смятат, че единственият път за тях е напред към Западна Европа. Затова и се отправиха в няколко групи към македонската граница, към оградата, която дели Македония и Гърция в района. След като разбраха, че няма да бъдат пуснати, те започнаха да хвърлят камъни по македонските гранични полицаи. Те пък им отговориха с затворен газ и с гумени куршуми. В крайна сметка штурмът беше отблъснат с цената на няколко пострадали от мигрантите. Съобщава се и за трима леко пострадали македонски гранични полицаи. В момента обстановката е относително спокойна, но това, което се случи, може да се повтори. За тази ситуация допринесоха и разпространените по-рано листовки в района, в които се посочва, че Македония ще отвори границите си за мигрантите. Ние сме само луѓе, како што сте и вие луѓе. Вашите проблеми ги знаеме и сочувствуваме за вашите проблеми и за вашите потреби. Ова е типичен пример на манипулација. Доведоха и до изостряне на напрежението между съседните страни Македония и Гърция. Гръцката страна обвини македонските полицаи, че са използвали несъразмерна сила, като са прибягнали до сълзотворен газ и гумени куршуми. Любомир Бояджиев за напрежението в лагера и домени. Нощни клубове в София, част от мрежа за разпространение на наркотици. Това стана ясно след полицейската акция в дискотека Плаза в студентски град. По информация от полицията, в момента се работи по сигнали за още няколко заведения. Очакват ли се нови обиски и арести в следващите дни? Сега ще разберем от Яна Николова. Яна, слушаме те. Едно е сигурно, полицията проверява данни за други столични заведения, които е възможно да са замесени в подобни наркоафери. Колкото до конкретния случай, двама от седмината задържани при акцията в дискотека Плаза в студентски град остават зад решетките. Това са соченият за дилър Марио Маринов и управителят на заведението Игнат Ханджиев. Останалите петима са освободени. А дали двамата да останат за постоянно зад решетките, това ще решава специализираният съд. Причината от една страна е за това, защото управителят на заведението на него са повдигнати обвинения по няколко престъпления за разпространение на наркотици, за системно предоставяне на помещение за употребата им, както и за съпротива при арест. Едно от тези престъпления е в правомощите именно на специализирания съд, за това, че става въпрос за склоняване към употреба на наркотици на повече от двама души на публично място и то във връзка с служебните задължения на човека. Един от клиентите в заведението онази нощ успя да заснеме ареста с мобилния си телефон. Краят на купона идва, когато штракват белезниците. В този случай това става в момента на покупко-продажба. От тези пет лица, две са били така наречените клиенти. И в момента на покупко-продажба на наркотични вещества са задържани заедно с дилъра. Останалите трима са свидетели, които са били в района на местото на задържане на въпросните лица. Просто са били свидетели на това, което се случва. Петимата клиенти са разпитани и впоследствие освободени. Дилърът и управителят на заведението за сега остават зад решетките. В специално помещение, използвано за наркобудоар, полицаите откриват 18 дози кокаин. Днес собственикът на заведението, фолк-певецът Константин, предпочете да запази мълчание. В първото си телевизионно интервю веднага след арестите обаче той се усъмни, че става въпрос за атака срещу бизнеса му. Всеки месец нещо се случва, разбирате ли? Почвам да мисля, че това е някаква кампания срещу мен и срещу дискотеката. А какво е това помещение за употреба на наркотици? Помещение има много в дискотеката. Сега с извинение, ако някой си изходи тук в коридора и ще кажем, че е туалет, нали? Това нямам представа. Някакви интереси ли да настъпваме, не знам какво се случва. Преди един месец атаката беше много силна, общественото мнение беше манипулирано, всички бяха срещу нас и когато излезе истината на бял свят, се видя много точно за какво и да речи. Надявам се, че абсолютно ще бъде и този път така. За нас е без значение дискотеката Хикс или която и да било дискотека. Няма целенасочени действия или пък каквито и да било други действия. Конкретно нашите действия се водат единствено и само от това
по пресичане и разкриване на престъпления. Да очакваме ли нови удари срещу наркодилъри в столичен дискотеки в тази връзка? Колегите, които работят по този вид престъпления, работят ежедневно. Така че там, където има информация и тя се потвърждава, Установили наши действия. И още една причина, поради която случаят беше прехвърлен от градските към специализираните прокурори, това е съмнението на обвинителите, че е възможно да става въпрос за организирана престъпна група. Яна Николова с информация по тази тема. Благодарим. Дисциплинарно наказание за курсанта от МВР, който преби мъж след спор на пътя. Саморазправата се случи вчера в село Добрич. Нападнатият 51-годишен мъж беше приет в болница с чупена скула. Пострадалият Панчо Панев твърди, че е слязал да се извини, защото неволно засякал колата на курсанта, но бил нападнат и бит. Категоричен е, че ще съди курсанта. 20-годишният кандидат полицай беше задържан за 24 часа, но вече е освободен. Освен съдебния процес, младежът най-вероятно ще се прости и с плановете си за кариера, защото вече е отстранен от полицейската академия. Точната формулировка е едрохулиганство с определена телесна повреда, нанесена на гражданин, и така дано има хепи енд и бързо се оправи пострадали. Нали? А че най-вероятно ще се получи своята наказателна отговорност, а дисциплинарната, тя мисля, че вече е факт. Официално новата партия на Лютви Местан вече е на политическата сцена. ДОСТ беше учредена, а начело съвсем логично застава Лютви Местан. Тежки критики към ДПС. Високопоставени гости от Турция, включително и присъствието на посланника Сюлейман Гюкче, белязаха първия ден на ДОСТ. Същата онази зала, в която преди 3 години Октаяни Мехмедов насочи газов пистолет срещу Ахмед Доган. И същата онази зала, в която Лютви Местан преди 3 години стана председател на ДПС. Днес отново тук Местан отново става председател на ДОСТ. Още преди създаването си ДОСТ беше белязана от тежки подозрения, че ще бъде протурска, че ще обслужва турски интереси. Местан отрече, а днес най-високопоставените му гости дойдоха именно от Турция. Няма как да нямаме приятели навсякъде, щом нашето призвание е ДОСТ. Сред тях посланника Сюлейман Гюкче, председателя на партията на турския премиер Ахмед Даватоглу, Фатма Бетюн Сеянкая, турски депутати. На конгреса дойдоха и първия секретар на френското посолство Клод Жире, дипломати от украинската и полската мисии. Бурни аплодисменти предизвика и световния шампион по вдигане на тежести Наим Сюлеймановглу. Аз живея в Турция. В България с политика не се занимавам. Аплодисменти спечелиха и тези думи. Където и да се говори турски език, за нас това място е част от нашата родина. Така заместник-председателя на националистическата партия в Турция поздрави залата, а Лютви Местан поздрави всички за смелостта да присъстват. Нашата кауза е по-силна от репресията. Местан обеща, ДОСТ ще бъде либерална, пронатовска и антиолигархична. Това щяло да ги отличава от ДПС, на която доскоро беше председател, а днес разкритикува силно. Тази партия е устроена така, че гордевият възел на корупцията, олигархията и проруските интереси не може да се разплете отвътре. Местан заяви, ДПС само претендира да е либерална партия, но на практика се отрекла от либерализма. Чрез своя почетен председател, чийто евроатлантически скептицизъм надмина този на Волен Сидеров и на Валери Симеонов взети заедно. Местан няколко пъти подчерта, че на Турция трябва да се гледа като на стратегически партньор. Нямам никакво намерение да плащам политически данък за каквито и да я представи за Република Турция като заплаха за националната ни сигурност. И така и наказа ще се кандидатирали за президент. За новините на Нова, Марина Стоименова. А новините продължават с водещите световни теми. Украинският премиер Арсений Яценюк подава оставка. Решението си той обяви в телевизионно предаване и уточни, че оставката му официално ще бъде внесена във вторник. Яценюк обвини политическата класа, че не е предприела истински промени. Той зае поста министър-председател през февруари 2014 след свалянето от власт на проруския президент Виктор Янукович. Оставката е резултат от продължаваща месеци наред криза в правителството на Украина заради борбата между отделните групи във властта. Атентатите в Брюксел, които взеха 32 жертви, всъщност трябвало да се случат в Париж.
Това става ясно от разпитите на Мохамед Абрини. Белгиецът от марокански произход призна, че е издирваният мъж с шапка от летището в Брюксел. По неговите думи, разследването на парижките атентати напреднало, затова планът се променил и бомбите били взривени в Белгия. Експерти по сигурността обаче изразяват съмнения за достоверността на признанията, които Абрини е направил. А у нас не стигат парите за инвитро. Затова сигнализират хора с репродуктивни проблеми. Според тях, от началото на годината все по-малко семейства получават право на безплатни процедури, въпреки че бюджетът за тази година остава непроменен. В България семействата с репродуктивни проблеми са близо 300 000. Семейство са от няколко години. Щастливи са, но не напълно. Защото мястото до тях е все още празно. Мисля, че за... Извинявам се. За всяка една жена, това е най-голямата мечта. Не вярвам да има жена, която да не мечтае да прегърне свое детенце. Момиченце, момченце. Няма значение. Какво ще бъде? Само да дойде. Да. Моя близка ме насочи към Пловдив, новооткрит медицински център. Да, хората наистина бяха добри. Залиса с детенцата. Направихме една инсеминация, беше неуспешна. Семейството се обръща към Центъра за асистирана репродукция. Единствената надежда за наследник е вече в техните ръце. До началото на тази година всеки месец центърът раздава между 300 и 400 заповеди, с които двойки като Теди и Васил получават право на безплатна инвитро процедура. От няколко месеца обаче броят на заповедите спада на половина. От началото на годината са започнали от този номер, в момента са на този номер, което ще рече, че се раздават средно по 183 молби на месец. Каква е причината за това нещо, при условие, че бюджета за тази година е с 2 милиона повече, отколкото миналата година? Колко струва един опит? По груби сметки 6-8 хиляди. Може просто някой да е откраднал парите. Може би това е по-разумното обяснение. Като причина за намалените заповеди от Центъра за асистирана репродукция посочиха месечния си лимит. Защо в предходни години този лимит не е повлиял на броя заповеди, обаче така и не ни беше обяснено. А време за чакане младото семейство няма. За новините на Нова, Ева Костова. Паметен ден за феновете на Владимир Николов, звездата на националния ни отбор по волейбол, се срещна със свои почитатели месец преди бенефисния си матч. Феновете имаха възможност не само да се запознаят с любимия си играч и да получат автограф, но и да разменят по няколко приятелски подавания. На 8 май доскорошният капитан на тима официално слага край на състезателната си кариера с бенефисен матч в Арена Армеец. Голяма част от приходите ще бъдат дарени на фонда за лечение на деца. Мене все още ми се играе. Все още волейбола е моята страст. За съжаление, часовника тик-така и времето ми изтече. Един матч, който ще бъде сериозен и в същото време доста интересен. Поканили сме доста звезди, бивши и настоящи. И се надяваме да успеем да победим българския национален отбор по волейбол. Продължаваме с още нещо особено важно и интересно. За агресията по пътищата, темата на Нова с автор Мия Димитрова.